Здравейте, сега ще ви покажа как да си водите тая музика. За целта ви трябва оригиналната DJ San Andreas. Ще ви покажа линка към... Ще има в описанието линк. И нататък го знаете какво трябва да направи. Така, както казах, ще покажа как да си сложите музика в DJ San Andreas. Идете в старта, в моите документи, в DJ San Andreas User File, в User Tracks, след това който пет искате да слагате тук. Това беше от мене. Виждане.